Днес в това видео ще научите как живеят хората в най-топлата страна в света и какво трябва да претърпяват всеки ден. Какви плюсове и минуси има да живееш в страна с екстремни температури, кое влияе на топлото време и какво може да се предприеме за решаването на проблема. Защо хората искат да живеят въпреки всичките трудности. Също така ще разберете за държавата, в която са зафиксирали температура над 70 градуса по Целзий. Коя е тя, ще разберете в този видеоклип. Аз съм Айхан Инфая и ви желая приятно гледане, приятели. Лятото в тази страна е задушливо от жестоката жега, който прави движението по улиците непоносимо. Не може да избягате. В тази страна седите в апартамента си с климатик или в автомобила с климатик, за да отидете на работа с климатик или в мол с климатик. Разбира се, това е абсолютно ужасно за околната среда, но това е единственият начин да избягате от ада навън. В 9 часа сутринта температурата се покачва до 45 градуса и продължава да се покачва през деня. В продължение на много години климатът се е променял стабилно през летните месеци. Температурата в държавата сега често достига 50 градуса по Целзий, както е било толкова дълго време. Наскоро той е счупил рекордните 54 градуса по Целзий, а на 21 юли 2016 година е бил регистриран най-горещия ден за всички времена. Температурата е достигнала 54,3 градуса по Целзий. В тази страна живеят 4 милиона души. Това са 4 милиона наистина много издръжливи хора, които могат да издържат на ужасната жега и пясъчните бури, които връхлитат този град всяка година. Миналото лято е било толкова горещо в страната, че буквално птиците са падали от небето, а морските свинчета буквално са се сварили. Също и черупките на мидите са се отворили. През 2021 година средната температура в страната е достигала до 53,2 градуса по Целзий, което я е наредила в една от най-горещите места на Земята. Рекордните горещини, които връхлитат тази страна всеки сезон, са станали толкова интензивни, че според учените хората все повече го намират за непоносимо. Учените са обезпокоени за температурите, които ще достигне тази страна до края на този век. Температурите могат да бъдат живото застрашаващи, не само за птиците, но и за самите хора. Доказано е, че 67% от смъртните случаи в столицата на страната са свързани с жегата и изменението на климата. Страната, за която говоря, е Кувейт. Каква е жегата в Кувейт? Усещането ще бъде все едно сте във фурна. Освен това, с включен вентилатор, горещият въздух ви духа в лицето и всички останали части на тялото. В Европа и по света, до входовете на метростанциите или търговските центрове, може да се сблъскате с термична завеса. Мощният поток от горещият въздух се усеща подобно. Когато ви духа топъл въздух, инстинктивно правите крачка в страни. За да излязат от струята горещ въздух, колите загряват доста често. Излизате навън от своя автомобил и веднага влизате във фурната. Усещането, когато излезете от автомобила, е, че имате чувство, че нещо в района гори или че е започнал апокалипсисът, а се оказва, че животът си кипи с пълна сила. Такива високи температури се компенсират от две неща. Първото е климатикът. В Кувейт те са абсолютно навсякъде. Във всяко заведение, автобус, кола, развъдник и в абсолютно всяка стая. И трябва да се отбележи, че с климатиците тук има друг нюанс. В Кувейт често се стига до крайности, понеже в помещенията става много студено и хората трябва да седят с якета. Също има неочаквани студени завеси на входовете. Като цяло тук се обръща повече внимание на охлаждането, а при нас в Европа повече на отоплението. Второто нещо е влажността, или по-скоро липсата й. Влажността на въздуха тук е между 5 и 20%, което е много ниска стойност. Това просто или не се среща никъде по света, или при много малко държави. Минусът на ниската влажност е, че е достатъчно да поемете няколко вдишвания и всичко в устата ви изсъхва. Самата зеленина тук не расте и не оцелява. Разбирате, че може да се посади, ако има добре изградена водопроводна система. Почти 70% от населението на страната се състои от работници мигранти, много от които работят в строителството, строят нови офиси и търговски центрове. Въпреки че трудовото законодателство вече забранява работата на открито между 12 и 16 часа, мнозина продължават да работят през най-горещите часове на деня. В страната условията за онези мъже и жени, които са принудени да работят на улицата, само ще се влошава. Между 2010 година и 2035 средната годишна температура в Кувейт ще се повиши от 1,6 до 28,7 градуса по Целзий. Да, намираме се в трудно положение, споделя ръководителя на отдела за изменение на климата, не само поради покачващите се температури, но и морското равнище. Нуждата от електричество и вода също ще се увеличи в бъдеще. Дивата природа вече е застрашена. Мъртвите птици се появяват по покривите на сградите, все по-често в суровите летни месеци, без да могат да намерят сянка или вода. Ветеринарите са пълни с бездомни котки, докарани от хората, които са ги намерили на ръба на смъртта, отопление
удар и дехидратация. Дори дивите лисици напускат пустинята, която вече не цъфти след дъждовете. Един от аспектите на борбата на Кувейт срещу ефектите от промяната на климата е петролът, който е играл и продължава да играе ключова роля в изграждането на градският ландшафт. Как ще се справи такъв енергоемък град, ако количеството на добитите ресурси като нефтопроводи бъде намалено? През 2300 година 30% от произведения тук нефт ще са необходими за производството на електричество. Водата също ще е необходима за производството на електричество. Няма проблеми с прясната вода. Водата е на разположение денонощно в хотели. Също така се предлага на улицата в специални кранове, безплатно. В града има много коли, които имат не само функционална цел, но също така подчертават статута на богата страна, защото водата тук струва повече от петрола. 99% от прясната вода, която постъпва в страната, идва от обесоляване, който само по себе си е енергоемък процес. И те в момента са силно зависими от петрола, а водоснабдяването в Кувейт е силно субсидирано от правителството, което предполага, че светът, включително Кувейт, ще трябва да се научи да живее без петрол. Горещият сезон продължава 4 месеца, от 22 май до 25 септември, с максимална средна дневна температура над 40 градуса. Най-горещият месец в годината в Кувейт е юли, със средна максимална температура от 46 и минимална 31 градуса по Целзий. Хладният сезон продължава от 26 ноември до 5 март, с максимални средни дневни температури, които са по 24 градуса по Целзий. Най-студеният месец в годината в Кувейт е януари, със средна температура от 18 градуса по Целзий. Въпреки че Кувейт е доста либерален по отношение на облеклото, все пак трябва да следвате дрес-код за облеклото си. Няма конкретни правила за това как трябва да се обличате, но ако сте мъж, трябва да избягвате да показвате голи бедра, а ако сте жена, тогава да показвате деколтето си. Това категорично не означава, че не може да носите, но ако планирате да носите къси панталони или поли, ако е възможно, те трябва да са с дължина под коляното. Повечето жени в Кувейт носят дискретно облекло, като вуал. Това показва чувство на самоуважение. Въпреки че ако сте турист или имигрант, не се изисква да правите същото, но се опитайте да бъдете скромни. Едно от решенията е да преосмислите архитектурата на сградите. Струва се да се обмисли алтернативата за големите стъклени сгради, базирани на непрекъсната климатизация. Те трябва да бъдат проектирани по такъв начин, че да консумират най-малко енергия. Често архитектите са вдъхновени от традиционните персийски пагдири. Вятърните кули също изтеглят въздуха от улицата. Насочват го през резервоара на нивото на земята, за да охладят цялата сграда през централния двор. През 60-те години къщите рядко са били климатизирани, но са били хладни и сенчести, дори през най-горещите месеци. Сега децата прекарват по-голямата част от годината на закрито, за да се предпазят от палещото слънце, което е опасно замърсяване. Но това всъщност допринася за друг голям проблем – дефицит на витамин D. Както знаете, той се произвежда при хората под въздействието на слънцето. Въпреки това, Кувейт остава един от най-големите производители и износители на петрол и продължава да замърсява околната среда. Потопен в политическа парализа, той запазва мълчание. Когато петролните държави от региона се присъединиха към страните в определенето на цели за елиминиране на емисиите, но не и за намаляване на износа на петрол. Преди миналогодишната среща на върха на ООН за климата в Глазгоу, министър-председателят на Кувейт настоя за старо обещание за намаляване на емисиите само с 7,4% до 2035 година. Борейки се с изменението на климата, малките петролни държави от Персийския залив се стремят да намалят емисиите, които са относително незначителни в глобалните условия за ограничаване на затоплянето, но имат значителна символична стойност. От друга страна, Кувейт не прави нищо. Той е парализиран отчасти поради популисткият натиск в парламента, а също и защото доходите на много чиновници зависят най-много от производството на петрол. Правителството разполага с парите, информацията и работната сила да обърне нещата, но без да се интересува от проблемите на околната среда, страната продължава да гори и е един от водещите източници в света на въглеродни емисии на глава от населението. Докато асфалтът се топи по пътищата, кувейтците намират убежище в търговските центрове с мощни климатични системи. Подобните температури се обясняват с близостта на Кувейт до тропика, където слънцето е право перпендикулярно на него, както и сезонната Индийска депресия, така нареченото тропически циклон от Индийският океан. Той също се разпространява в Саудитска Арабия и Южен Ирак. А какви други страни с екстремален климат познавате? Споделете вашето мнение долу в коментарите. А ако не знаете или поне не се сещате за подобна страна, останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете за страни с още по-екстремален климат. Ако не сте спрели видеоклипа до тук, то предполагам, че видеоклипът ви е интересен.
Ако някой от вас желая да подкрепи мен и моят канал и иска още подобно съдържание, то тогава бих се радвал да се абонирате за моят YouTube канал. Нека да продължим с видеоклипа. Лятото. Много хора смятат това за най-прекрасното време от годината, но ние всички са съгласни с това мнение. Мнозина не обичат летните горещини, а на някои места на нашата планета е толкова топло през цялата година, че жителите им вече не се радват на слънцето и топлината, а понякога такъв климат отнема човешки животи. В Судан е била регистрирана рекордна температура от 52,8 градуса по Целзий. Може да се почувствате като в ада, но там е доста годно за живеене. Около 15 000 души живеят тук. Дори има туристи, които понякога се отбиват, понеже този град е бил археологически обект, а също така е важен търговски център. Ако не искате дълга зима, отидете в Ахваз, който се намира в Иран, въпреки че не можем да сме сигурни, че може да издържите температурата от 53,5 градуса по Целзий. Не само, че е едно от най-горещите места на нашата планета, но също и с най-мръсният въздух в света. Живущите там са около 1,5 милиона души. В този регион на Израел, разположен в долината Бет-Джан, който е на 220 метра под морското равнище, въпреки че близката река поддържа плодородието на региона през летните месеци. Слънцето буквално изгаря долината. През юни 1942 година е регистрирана най-високата температура в цяла Азия от 53,9 градуса по Целзий. За да се скрият от горещото време, заселниците често се гмуркат в езерата и всяка къща е оборудвана с тента, за да осигури максимална сянка. Районът около село Арауна е почти безплоден, с твърде малко валежи, за да може каквато и да е растителност да оцелее достатъчно дълго. След като е бил междинен пункт за транссахарната търговия, 300 местни жители са напълно зависими от караваните, които се движат от тук до съседните селища, разположени на 420 км северно от селището. Днес на местните помагат благотворителни организации, като Международния комитет на Червения кръст. Град Тимбукту, разположен в южните покрайнини на Сахара и е на около 20 км от река. Тя обикновено наводнява града през септември. През останалото време в града цари сухо време, с температури на въздуха на 40 градуса по Целзий. Често се регистрират температури и над 55 градуса по Целзий. Въпреки че градът поддържа постоянно население, което бавно се оттегля пред настъпваща пустиня Сахара. Основният местен проблем е опустиняването, тъй като в града се появяват огромни дюни, а улиците често са погребани под нанесен от вятъра пясък. Колкото и да е странно, пустинята Оазис в централен Тунис е мястото, където хората бягат от северноафриканската жега. За щастие има палми, осигуряващи сянка и охлаждаща вода, но дори и така е готов да се похвали с високи температури. Тук живашният стълб се издига до 55 градуса по Целзий. Този показател е един от най-високите записани в Африка. В окръга градовете са много красиви и се заслужава да бъдат посетени въпреки екстремния климат. Хората живеят тук почти откакто кракът на съвременния човек е стъпил на повърхността на земята. Има неопровержими доказателства, че е бил обитаван преди повече от 200 000 години и основната земеделска култура са вкусните форми, които се изнасят от тук към целия свят. На 13 септември 1922 година град Ел Азизи е влязъл в историята, когато местната метеорологична станция е регистрирала най-високата температура потвърдена на Земята, която е била цели 58 градуса по Целзий. Рекордът е бил валиден 90 години, докато Световната метеорологична организация през 2012 година не е обявила, че данните от 1922 година са грешни. Въпреки че записът на Ел Азизи е описан, няма съмнение, че този регион е в състояние да демонстрира такива показатели, тъй като местната температура редовно достига 48,9 градуса по Целзий. Известната долина на смъртта отдавна се смята за най-горещото място на Земята. Разположена е в пустинята Мохаве, в източна Калифорния. Долината е равна, но градовете около нея раждат толкова много топлина, че до обяд е горещо като тиган. Почти никога не вали. Името на долината не трябва да ви стряска, тъй като за цялото време тук е починал само един човек. Това място е убежище на магии, тъй като в този регион има мистериозни движещи се камъни. Никой никога не е виждал самият процес на движение със своите собствени очи, но фактът на движение е доказан. В китайските планини Тиен Шан има място, наречено огнени планини. Очевидно се е появило поради деретата, които приличат на пламъци,
по форма и цвят, а самите планини са ужасно горещи. Въпреки че поради липсата на метеорологичната станция не се извършват директни измервания на температурата, сателитът на НАСА, който е оборудван с сканиращо устройство, е записал 66,8 градуса по Целзий. Тази цифра е регистрирана през 2008 година. Тогава тази температура е била най-високата през годината. Приключваме с най-горещото място на Земята – пустинята Дештелут. Това е много топъл регион, но в същото време е изоставен. Просто няма кой да живее там целогодишно. Температурата в този регион е измерена чрез сателити и е отнело 7 години на пустинята да стигне до тази цифра. Цели 70,7 градуса по Целзий. И това е била една от най-високата температура, потвърдена на Земята. Да, приятели. Лично според вас, в каква страна искате да живеете вие? В по-топла, в по-студена или ви допада климата на Европа? Бих се радвал да видя вашите коментари долу под този видеоклип. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да видя и да прочета вашите коментари. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до нови срещи!